Както каза господин Мотафис, образованието е един от приоритетите на работа на асоциацията. В тази връзка бих желала да дам думата на господин Явор Джонев за излагане на позицията на асоциацията в тази посока. Добро утро, колеги. Надявам се след този бараж от данни първоначално да стане малко по-интересно. Бих искал да направя кратко изявление, което е всъщност позицията на управителния съвет на Баском по отношение на софтуерната индустрия въобще, мястото и в българската индустрия и образованието. След това ще дам думата на Ивайло Гергиев от Европейския софтуерен институт да ви разкаже за един интересен проект на осъществяване на образование на световно ниво в България. И разбира се, след това сме готови да отговаряме на вашите въпроси. Ето моето кратко изявление. Българската софтуерна индустрия, представена от Баском, има една от най-високите добавени стойности и експортен потенциал от всички индустрии в България. Осигурява смислено, професионално и личностно развитие на младите хора, дава възможност те да се реализират съизмеримо със световни постижения и осигурява качествен живот на техните семейства без да напускат България. Малко други такива индустрии могат да се похвалят с това. Софтуерната ни индустрия е типична индустрия на знанието. Високо квалифицирани хора творчески прилагат знания и способности за създаване на много сложни системи. Индустрия, в която иновацията, създаването на ново знание, не служи просто за подобряване на показатели, а е критично важен елемент за конкурентоспособност и развитие. За разлика от други индустрии, които продават високотехнологични продукти, но не ги произвеждат, нашата индустрия произвежда такива продукти в България, продукти на световно ниво. Софтуерната ни индустрия има друг много висок потенциал да изиграе ключова роля в преобразяване на държавната администрация и българския бизнес за осигуряване на по-добро управление, по-добри условия за бизнес и по-добро качество на живота в България. Тези ползи могат да бъдат реализирани при наличие на политическа воля, идейно участие на IT асоциациите при определяне на стратегиите, приоритетите и начините за постигане на ефективни и ефикасни IT инвестиции в държавното управление на всички нива. Предстоящата пресконференция, за която ще стане дума, на обединена пресконференция на всички асоциации, ще бъде фокусирана точно върху този въпрос. За разлика от много други сектори, българската софтуерна индустрия не се моли за изключения, за по-ниски данъци, за протекции, за целеви инвестиции и други такива. Ние изискваме неща, от които цялото общество има нужда. Имаме 4 основни искания към правителството. Значително подобрение на IT инвестициите в държавния сектор, нова оперативна програма IT, работещи механизми за насърчаване на инвестициите и фундаментални подобрения на образователната система. Подобрение на IT инвестициите означава досегашните разходи, които са правени и са разпилени в голямата си част, най-сетне да започнат да се правят разумно, за да всяка нова инвестиция да мултиплицира и да надгражда на следващите, а не да се правят отделни системи по министерства, по общини и така нататък. Означава прилагани професионално и приемливи за всички правила за осигуряване на това управление, защото инвестициите в IT, в софтуерни системи, имат една от най-големите възможни ефективности. 1 лев похарчен в IT е възвратим многократно в цялата икономика. Не само икономически, а по отношение на бизнес климат, на качество на живот и така нататък.
Нова оперативна програма IT за ускоряване на модернизацията на държавното управление, значителни подобрения на качеството на живот и прилагане на IT от бизнеса за повишаване на неговата конкурентоспособност в световен мащаб и за развитие на самата софтуерна индустрия. Мислим, че е критично важно да се използват европейските фондове именно за развитие на тези направления, защото техният ефект е много голям в обществото като цяло. Работещи механизми за насърчаване на иновациите и придобиване на способности за създаване на нови пазари и реализация в глобален мащаб. Досегашните механизми, примерно фонд научни изследвания, фондовете за иновации и така нататък, не работят. Това трябва да се промени и може да се промени. Има предостатъчно примери от международен опит, където успешно се прилагат програми за насърчаване на иновациите. Това, забележете, не е въпрос само да се подтикват компаниите да правят някакви иновативни технологии или продукти, а е въпрос на придобиване на знание и способности как тези технологии са приложими в световния пазар. Способности за създаване именно на нови пазари. Нещо, от което традиционно такова знание липсва в България. И тези компании, които са успели, имат именно това знание. И четвърто, фундаментални подобрения на образователната система. Не само на университетско и професионално ниво, а започвайки от предучилищно образование, качествено ново ниво на учене и формиране на личности в основните и средни училища, само така ще можем да придобием и университетско образование на световно ниво. Ние не искаме работници, които са грамотни до толкова, колкото да изпълняват инструкции и да са добри консуматори. Ние имаме необходимост от самостоятелни личности, които могат да мислят концептуално, способни са да осъзнават сложни модели и взаимовръзки и да създават нови такива. Личности, които могат да научават нови неща ефикасно и критично, които могат да съзидават. Имаме необходимост не просто от добри технически специалисти, а хора с широк кръгозор и способност за балансиране на професионалното и личното си развитие. Хора с развито чувство на отговорност, справедливост, честност и социални умения. Уверени хора, които не се боят от рискове и грешки, а ги използват за постоянно подобрение. Хора, които могат да комуникират и да работят конструктивно, заедно с други за постигане на общи цели. Баском провежда диалог между своите членове и други представители на индустрии на знанието в България, за да дефинира до една година изисквания към образователната система в целия спектър на учене през целия живот. Нека тези изисквания се съпоставят с други гледни точки, с други обществени интереси и да послужат за планиране и осъществяване на наистина стратегическа промяна на образованието в България. Благодаря.